Здравейте всички, като ме гледате, аз съм Darkplayer 09 и поработих доста по трапа Вестиге Елефант. Надявам се да няма авторски права в този клип. Направих ремикс и бас буст на самия трап. Бас буст е в повече, така че пускайте уредбите и се насладете на клипа. И да, това беше хора всичко за този клип. Надявам се този бас буст и този ремикс да ви е скефил. Всичко, което правих, просто е бас буст, мида, гейна и спида. Това беше всичко от мен. Надявам се харесал и очаквайте още много такива клипове. Бай-бай!